Мога ли да използвам супена лъжица, за да изям купа плодове? Ако избера чайна лъжичка, това заплаха ли е за моята мъжественост? Ако отида на ресторант и ми е трудно да нарежа пържолата си, трябва ли да поискам по-остър нож? И какво говори това за моята мъжественост? Когато си в ресторант и на масата има толкова много вилици, лъжици и ножове, как се сещаш откъде да започнеш и кои прибори да използваш? Ако не успееш да демонстрираш знанията си по тази ежедневна тема, как изобщо започваш да защитаваш своята мъжественост? Аз отказвам мъжествеността ми да бъде поставена под въпрос. Проблемът, очевидно, е в излишния брой прибори, които са нахлули в нашето общество. Така днес в Real Random ще стигнем до разковничето на тази тревожна тема. Кой е най-малко любимият ви прибор? Най-малко любимият? Това е труден въпрос. Ножа. Нож. Може би китайските клечки. Китайските клечки? Да. Защо ножа? Ами... Опасността? Не, ако някой ме ядоса, може да го използвам по-скоро. Защото може да се счита за опасен. Защо китайските Защото все още не мога да се науча добре да боря с тях. Може би трябва повече тренировки. Смятате ли, че е необходимо да имаме толкова много различни видове лъжици? Толкова много различни видове лъжици? Да, например супена лъжица, чайна лъжица, лъжица за сервиране, лъжица за салата. Не! Определено не е необходимо. Аз съм прост човек и на мен ми трябва една вилица, една лъжица и един нож. И това е. Според мен е необходимо, защото все пак размера има значение при лъжиците. Може би различните видове малки лъжички. Да. Има тип чайна, кафена. Може и да си спестим едната, според мен. Но със сигурност предпочитам да използвам малка лъжичка, когато ям сладолед, например. Всичко друго е въпрос на изисквания, може би. Когато ядеш супа. Голяма и дълбока. Въпреки че аз не обичам супи. Не обичаш супи. Не обичам Защо? супи. Какво става в живота ти? Ами... Твърде много зеленчуци. Обичам зеленчуците да са пресни, а не изготвени. Разбрах. Удобно ли ви е да ядете спагети с вилица? Не се налага. Аз само с вилица ги ям. Спагети с вилица до някъде. Имаш, не знам, като друг подход към яденето на спагети? Трябва и лъжица задължително. И лъжица? И лъжица задължително, да. Аз не съм запознат с такъв подход. Ми забиваш и въртиш, то друг подход няма. В лявата ръка лъжицата, в дясната вилицата и за да се навият спагетките, трябва да се опре вилицата в лъжицата, навиват спагетките и се хапват, иначе много бягат наляво-надясно от само вилица. Най-много с клечки, ако така по-азиатските. Да. Китайски клечки? Да. Това не е възможно. Как? Ами техните са по-различни спагетите и не са толкова лесни, примерно. По-лесно се ядат. Има ли място за китайските клечки в българската кухня или как имаш такава тренировка? Много малко са разпространени, но езика, който уча, всъщност аз уча китайски и всъщност бакалавъра ми е свързан точно с азиатската култура. Разбира се. И затова съм насочена повече към азиатските начини на хранене, например. Според вас, коя храна е най-добрата, когато се опитвате да направите добро първо впечатление? На среща, например? Зависи, може би първа среща, може би за работа, може би за нещо по-романтично. Може би салат. Ами няма да е нещо, което да се разпада със сигурност, т.е. няма да са хамбургери и такива работи. По-скоро някоя салатка нещо. Защо салата? Защото е най-здравословна, може би най-лесно се яде в сравнение с другите ястия и дава така най-добър вид, така да кажа.
и спагети, ако имаш китайските клечки? Много се сърба. Много в българската култура не е прието така да се сърба, но примерно в Китай и в Корея много така израз на това, че ти е вкусно. Така че само ако се срещаш с някой, който е заинтересован от чужда култура. Истината е, че ако искаме място на социалната маса, е наложително да се спазваме тези социални конвенции. Дори ако не можем да оправдаем броя на лъжците на въпросната маса. Никога не щях да се осмеля да си поръчвам спагети за всякакъв вид първа среща с никого. Но сега, че съм запознат с техника на лъжица и вилица, има надежда на кръгозора. Въпреки че се съмнявам дали имам сръчността да овладея това ново умение. Нещо, което е сигурно, е, че ако случайно имаш идея да отвориш нов български и китайски фюжен ресторант, изглежда има нарастващо търсене на повече китайски клечки в тази част на света. До следващия път. Това беше Real Random. Ами това е много интересен въпрос. По-голямата част от хората не го приемат за нормално. Какво мнение се очаква? Не бих искал да виждам подобно извращение. Отрицателно е мнението ми, да. За мен е нещо абсолютно нормално.